Здравейте, приятели, това съм аз, Карис, и реших да снимаме на Слитерио. То пък не му е спиш на български. Опит техника. Аз съм ретард. Нали, Влади, аз първо се отивам нагоре и не видях това. Искаме това да гледаме. И... почти. Но съм тъп просто. Аз били някой те винаги не го изяжда да е. Дали ще си взем тъс на спокойствие? Ой, това не е. Хванах ли? За този клип съм решил да се постаря да бъда на първо място. При тази техника, като възобградят, не дейте да се свивате. Не дейте да се свивате. Ми гледайте да заемате колкото можете повече място. Това малко е кочка, лей. Този бил. Ти сериозно, ле? Айде, как ще съм толкова много, бе? Никакви сантиметърчета. Добре, хора, ще спра клипа и като набера малко точка и пак ще го включа. Добре, хора, ето че събрах. Само, че още ме няма в класацията. И сега вече това има. Колко ли съм дебил? Искам да бе някой дебил колко мен. Бай, какво киноши е. Трябва да те снимам тук. За отграждам. Бе, голям съм ретард. И хора, че вече станах малко по-голям.
И съм на трето място в класацията. Хоп. Трябва ми се спорят на кой ще използва компютъра. Да се кажа, много червичета убивах. Аз тези точки ще ги събера. Айде събера тези точки. Стана на първо място. Айде, второ място е его. Как? Стигна насам, че он е много пиян. Внимаваме. Въй! Ви се ме видях, че съм ретард. Хора, бях направил голям рекорд. Так му ще да включа. И някакво малко. Ми се появи малко. После се опитвам все още да се разбирам. Съм, че е доста трудно. Не се появява. Нищо на статка. Ето, умирам вече като ретард. Добре. Айде, бе. Ще ми раде от храната. Седно си идва от нас, ето взима хляб. Почва да ръка. А ти беше филав. Затова те убих. Беше филав. Пак ти... Чакай. Опа, господи. Няма да свърша скоро. О. Добре, хора. Значи много време се старах да стана първо място. Не стана. Затова мисля да се откажа от идеята и да направя идеята да съм тролче. Да ги тролвам. Така ще ги убивам и ще им оставам параците. И пак са... Или не, ще ги изяждам. Още по-добра идея. С спидвам и те ще са тук. Не стана. Я се убих.
забирали хора. Охлова. Той доста голям, че ма притеснява. Аз съм ретард. Добре, хора, харесайте този клип, абонирайте се за моя канал, ако искате още такива клипове. И до следващия път. Бай!